Здравейте на всички от работилницата. Ние сме заедно, за да разгледаме едно нощ и да направим едно тефче. Ето го и нощчето, едно изключително непретенциозно, малко острие, с размер 240 мм, изработено от 1,434 калена на 55 единици. Моя си форма, мой си дизайн, мой си тип дръжка, букова дървесина с така по-интересна накатка, за съответно да не се хлъзга при работа. Дръжката все още не е импрегнирана, отцветена и така нататък. Днешният тест ще представлява следното нещо. Ето тази розетка от Рок. Ще нанесем върху нея известно количество удари и също така известно количество търкания. Както знаете, или ако не знаете, кьопава калената стомана, меката стомана или тази, която не е пригодена или достатъчно калена или обработена или както искате го наречете, за да бъде острие, изключително бързо ще се подбие, изтъпи, ще загуби своите качества и вече няма да може съответно да реши това списание, което съм подготвил. Ще го пробваме, както казах, с удари, ще го пробваме и с търкания. Като няма, разбира се, за хората, които отново се появят, че казват ма блъска и щука да видим. Сега това е малко нощ, ще вижте му колко му е гръбнака 2,2. При такъв тип тънко острие няма кой знае какво блъскане да може да направи с щук или нещо подобно. За теорията, че едва ли не 1 мм нощ може да устои на удари с чук и така нататък глупости от 1001 нощи, няма такова нещо. Едно време си спомням, имаше едни майстори, които правяха ножове от рапидни ножовки, които уж бяха много зае, в един момент правеше така и тя се чупка двафа или там острието или каквото е направил. Така. Та. Ножчето. Така. След ударите сега ще пробваме с търкания. Имайте на предвид, че нали, удара по рога или по коста имитира, когато вие работите този нож, да ударите някоя кост вътре в животното. А търканията всъщност са по-логичното нещо, тъй като когато обработвате месото, е много логично да ударите някой кокъл, буквално ножа да се престържи през него. Както виждате, дори с една съвсем обикновена стомана като 1,434, много от колегите дори биха я заплюли и биха казали, че не била се използва за острията. Според мен не е точно така. Ще ви кажа моята теория за това, но първо по-базното, виждате, дори срещу удари по кост или прихлъзвания по кост, които са, както казахме, най-вероятното нещо при работа с месо, няма никакъв проблем и не губи остротата си. Ако я беше загубил, разбира се, нямаше изобщо да се справи с това съвсем тънко списание, което използвах. Относно стоманите, значи 1,434 е нисък клас стомана, която се използва за така по-бюджетни, да ги наречем, ножове. Като, разбира се, аз предлагам възможността ножовете да бъдат изработени от много по-висок клас стомана, като 1,41-16, което е среден клас, или пък още по-висок клас, като M390 и така нататък, което е вече и хай класа. И се калява на много повече единици и така нататък. Но, каквото и да си говорим, както виждате от теста, и 1,40-34 е стомана, която без проблем се справя с този тип препятствия. Искам да ви кажа, че доста от китайските ножове почти моментално ще се изтъпят при такъв тест. Мисля да го направя, ще взема един китайски нож, ще го направим пак също нещо, просто да видите за каква огромна разлика става въпрос. Губят си режещи способности почти моментално при допера с нещо по-твърдо от сирене. И така.
Това е нощчето. Сега конкретно за модела го показвам за клипа, но някой от вас, ако желая, се добие с такъв тип острие, то е общ тип с интересна форма в общи линии. Малко твърде голям е за носене в градската среда, ама съм виждал всякакви работи, тъй че някой може да го носи в града, знам ли. Но като цяло за обща работа, може да се свържи с мен, знаете, на сайта ми www.stoki-bg.eu или пък да се абонира за канала ми, ако като цяло клиповите ви харесват. В общи линии това е, има интересна накатка на пръста, която всъщност е направена геометрично тази и тази, за да може при заключване в диагонален хват, просто ножа е като закован за ръката. И каквото и да правиш, колкото и да ти е мръсна ръката, мазна, мокра и така нататък, няма да имаш абсолютно никакви проблеми. Още повече накатката, поддръжката, която виждате, тази текстура, която съм направил, още повече допринася за неплъзгането на ножа в ръката. Това е от мен. Благодаря ви много. Желая ви лек ден и бъдете здрави!